Те се излюпиха! Люпи. А именно. Тада! Абракадабра, сезам, отвори се! Зяпайте, хора. Зяпайте, абонати, мои зрители. Ако не сте абонати, сега е момента да станете. Днешният епизод е много специален. Една сбъдната мечта. За пореден път си сбъдвам мечта. Това, което виждате на вашите екрани е чемпедаци. Чемпедаци. Не знам дали е удачно да кажа бебета чемпедаци, но да. Айде, ще минат за бебета. Месец и половина са. Не всичко, което виждате е чемпедаци. Това, което е най-развито, това, което е най-зелено, това е чемпедаци. Да фокусира, да видите листото, как е подгизнало. Не знам защо не иска. Ама това не е толкова важно сега. Това са чемпедаците. С големите развити зелени листа. Това. Това пък е дуриани. Дуриан. И тук пак дуриани. Има и дуриани, има и салаци. Това червеното са палми салаци. И тук има... Да, тук, ако ви е интересно, 95% влажност, температурата е 17.4. Яката влага, но това са... Тук е важно да споменем, че дурианите и хлебното дърво, а и чемпедака е от тяхното семейство и потекло, обичат изключително висока влажност. 80%, 85-90% влажност, ако имат, се чувстват идеално. Другите растения ще умрат от загниване, а те просто просперират. Така че внимавайте. Дуриане може би малко... Не, хлебното дърво май беше малко по-устойчиво на по-малко влажност. Но, ако ви падне под 50% влажност, както е летните месеци в нашата страна, пишете ги умрели. Бегали са. Просто смърт. Мръсна смърт ги застига и умират. Така че внимавайте при отглеждането на тези пипкави много специални влаголюбиви дуриан, хлебно дърво и чемпедак. Тук нямам хлебно дърво, имам чемпедак. Интересното е, че семената се приличат на дурианите. Ето, фокус. Семената се приличат на дурианите и на чемпедаците. Тук част от семена чемпедак се видя. Част, ето, приличат си и може да ги сбъркате, когато ги засаждате. Аз ги бях полубъркал, обаче после, когато изникнаха и всичко се показа какво си е. А именно, чемпелдаците с тези влажни, мокри, прогизнали листа. И най-големия отпечатък така. Това, което ви показва кое е, чемпедаците се развиват много по-бързо. Виждате дурианите колко бавно се развиват. Това листище, листенце, може да ги сравните просто. Също така са много зелени чемпедаците. Зелени са. Виждате им стеблата, стеблищата. А на дурианите стеблищата са много по-месести, дебели и светли. Така че може да ги различите по това нещо. Сега за палмата, змийския плод с плод салака, няма да ви обяснявам това червено нещо. Това е от по-сладкия, криспи, хрупкавия салак. Не е от джус или хани салака. Имам и от хани салака, но ето тази палмичка, която оцелява вижте, има и хубаво листо, хубава листенца, има си все пак. Тези са по-светли, защото се родиха зимата. Но това не е за днешния епизод. Така, чемпедаците са важните и искам да ви ги покажа просто. На месец и половина са тези бебенца.
все още гукат. Чемпедака също така издържа положителни 10 градуса. Това е изключително тополюбиво растение, затова е в пропагатор. Не го подлагайте на под положителни 10 по Целзий. То ще умре. Така че не го правете. Просто не го правете, ако искате да имате чемпедак. Изключително тополюбиво. Изключително тополюбиво нещо. Изключително тополюбива гад. Хубавото е, че чемпедака ражда плод на 3-та година. Аз си стоято така в копана оранжерия, където ще е яката влага. Просто перфектни условия за него. Отопляването се осигурява, но вентилацията е по-големия проблем при оранжериите, според мен. Но то няма да има такъв проблем. Просто то обича влага. Той я обича. Висока влажност имаме предвид. Тук зверска влажност. 90% влажност, 85%, 80%. Просто това е неговото нещо. То си обича влагата. Разбира се, трябва да има и топлина. Това е в общи линии. На 3-та година вкуса пак мога да ви го кажа. Някаква комбинация между дуриан и манго. Вау! Перфектна комбинация между два изключително вкусни плодове. Изключително вкусни плодове. И дуриан, и манго. Повечето от вас са опитвали манго. В България се продава под пъти над път, в големите вериги, но дуриан по-малко от вас са опитвали. И двете неща са много вкусни. И това като микс, като смес между двата вкуса е прекрасен вкус. И е изключително рядък плод. Растения плод, много рядък. Дори в родината си, в Малайзия, не може да го намерите навсякъде. То е много рядко нещо. Така че истинско щастие, направо находка е, че се здобих с него. Благодаря на човека, който ми даде семената. И просто това е просто скъпоценност. Нямам думи да го опиша. Много е ценно. Това е, което искам да кажа. Че е красиво растение, няма какво да ви говоря. Вие виждате. 11 броя чемпелдаци. Ще пресъдя по развитите, които нямат място просто тук. Нямат място, горките нямат място. А останалите ще ги оставя, защото те могат да траят. Тук условията им понасят много добре. И да не ги рискувам, ще рискувам само големите. Ще отида по големия пропагатор. То е на 5 етажа. И това е в общи линии. Започвам да ги пресаждам. Пак казвам, на 3-та година дава плод това нещо. Много добре, не се чака много. 3-та година от семка. Не се чака много. И това е хубаво. Също е хубаво и вкусовите качества. Лошото в случая е, че изисква специални условия. Не може да вирее тук така на открито. Не на открито. В нашите условия, дори и на закрито. Иска висока влажност. Пак казвам, лятото е много сухо за него. Висока влажност, над 50%, включително и за дуриана. Над 50% и топлината да не пада от 10 положителни градуса, но да не е продължително на 10 примерно, защото пак е лошо за него. Добре, хора, това беше днешния епизод. Да не ви отекчавам, пък и да не го излагам на риск. Тук в стаята е 10 градуса, макар че термометъра го държи на 15, почвата му, субстрата, но въпреки всичко надземната част се ветрее между въздуха, който е на 10 градуса. Тук може и малко повече, но все тая. Въпросът е да не го излагаме излишно на тези рискове, защото той е доста нежно растение, докато е бебенце, каквото всъщност е в момента. И да не го излагаме още веднъж. Просто трябва да затвориме това красиво нещо. Колкото и да ни се иска да го гледаме, да се любуваме на него, да се прехласваме, трябва да прекратя клипчето. Съжалявам, хора, знам, че ви харесва. Но ще правя нови видеа за него. Ако по някакъв начин ви е било полезно това видео, поне да различавате чемпелдак от дуриан, смятам, че е нещо много полезно. Лесно се объркат семената, просто са идентични почти. Това може да ви е наистина много полезно. Също така, когато изникнат, продължавам с мисълта, когато изникнат, виждате как са зелени чемпелдаците,
стеблата, а дурияните бавно се развиват по-месести, по-дебели. То си личи. Виждате го на видеото ясно. Това нещо може да ви е наистина полезно да ги разграничавате, ако объркате семената, когато се засаждате. Още веднъж да се сбогуваме с тая красота, страхотийка и да й пожелаем да се развива по пътен вятър, да се развива в нейния живот и да ми дава плодове. 3-та година плод. Чао хора, абонирайте се към канала, ако все още не сте. Поставете един голям дебел тъс палец нагоре и също, моля ви, споделяйте видеята, разгледайте останалите над 240 видеа в канала за екзотични плодове, редки, супер редки екзотични плодни култури, плодове, дегустации. Направете го, моля ви. Така ми помагате. Споделяйте, спам да има, шервайте. Това беше от мен днешния епизод. Това бяха 11 броя бебета чемпелдак. Чао!